Здравейте, приятели! За четвърта поредна година вие сте с Robotics Strategy Forum. Форумът, който ви представя иновациите в роботиката, автоматизацията и изкуствения интелект. Тази година за пореден път ще задълбаем в най-интересните неща от индустрията, образованието, науката, както и стартиращите български компании. Както винаги ще ви представим за начало какво ни казаха компаниите в нашата екосистема за нивото на автоматизация в българската индустрия, техните планове и кое им е най-интересно в сферата на автоматизацията. Започвайки с проучването, да посочим, че попитахме 23 компании всъщност за плановете им. Индустриите, в които компаниите работят, са разнообразни от авиация, през електроника, машиностроение до обработка на метали, като 47% от тях отговориха, че обмислят комбинирана автоматизация, софтуерна и дискретна, което се превръща в тенденция за поредна година. Разбира се, комбинираната автоматизация е най-популярният избор. На следващо място попитахме коя дейност желаете да автоматизирате и традиционно производството е на първо място, последвано от административните дейности, както и събирането и обработката на данни. Попитахме приблизително какъв бюджет за автоматизация имат отделени компаниите и тук е интересна тенденция, че болшинството казват, че липсва определен бюджет. Предстои да разберем в рамките на форума дали това е заради инфлационни процеси, заради необходими допълнения или поради друга причина. Питахме какви роботи биха помогнали на работата ви и всъщност тази година фаворитът е малко неочакван – колаборативни роботи. За първа година имаме този отговор. Попитахме какъв е основният ви мотив за автоматизация в роботи и докато през 2019 на трето място беше липса на работна ръка, вече тенденцията е, че през тази година липсата на работна ръка е първия мотив на компаниите за инвестиции в автоматизация. Последвана, разбира се, от увеличение на производството, оптимизация на разходи и други мотиви. Сега, на фона на тази анкета вече следва да погледнем малко по-напред какво предстои в сферата на автоматизацията, иновациите генерално и новостите в българската икономика. Имам удоволствието да ви представя двама от държавниците, които спокойно мога да кажа са в епицентъра на българския сектор на иновациите и насърчаване на малките и средни предприятия, които малко е клиширано, то е клиширано, защото истина са гръбнака на икономиката. Удоволствието да ви представя господин Александър Пулев, министър на иновациите и растежа, и господин Бойко Таков, който е изпълнителен директор на Агенцията за насърчаване на малките и средни предприятия. Здравейте на всички! Господин Таков, само да помоля да се анмютнете. Извинявам се, да. Добро утро на всички. Добро утро. Ако ми позволите да направя едно кратко изложение, така и да ви благодаря първо искрено за поканата. За мен е чест, удоволствие и привилегия да бъда тук. Да съм заобиколен от хора с толкова положителна енергия, мотивирани и пълни с креативност. Искам така да кажа няколко много кратки, точни и ясни послания. Да, в момента се намираме в условия на служебен кабинет, но държавата продължава да работи на пълни обороти, да подкрепя малкия, средния бизнес, микропредприятията, гръбнака, както казахте, на българската икономика. Да, аз съм служебен министър на иновациите и на растежа, но Министерството на иновациите и на растежа продължава да работи по ефективен начин, по професионален начин, осигурихме нужната приемственост, заварихме едно прекрасно ядро от експерти, специалисти и сме поели това време на управление с едно огромно чувство на отговорност. Защо? Защото Министерството на иновациите и на растежа е вашето министерство. Това е вашето министерство на младите хора, на учените, на инженерите, на предприемачите, на хората, които градят новото лице на България, да успеем заедно да си възвърнем всички лидерски позиции в сферата на високите технологии. Това е вашето министерство и ние ви подкрепяме по две основни направления. Направление номер 1. Ние сме длъжни да осигурим нужната финансова подкрепа и релевантни инструменти
за да може всичките добри идеи в сферата на високите технологии да бъдат реализирани. Това е първата основна ос. Представянето на нужните финансови инструменти, да има наличен ресурс и той да бъде управляван ефективно, за да стига до предприемачите и до бъдещите шампиони на България. Приоритет номер 2. Чрез силата на дипломация, чрез всякакъв вид ефективна комуникация, ние да бъдем един добър комуникатор, координатор между научните среди, бизнеса, да се развиват различни видове стратегически партньорства. Да не говорим само за инвестиции, а да говорим за стратегическо партньорство. Какво сме направили по тези два приоритета? Накратко, ще нахвърлям от гледна точка на финансовия ресурс различните структури и възможности и така апелирам към всички вас да се запознаете в по-голям детайл. Но може би това, което ще ви кажа, леко ще ви шокира, преди целият негативизъм, който в публичното пространство в момента вирее, предизборно и така нататък. Пари за иновации има. Пари за иновации има. По линия на Министерството на иновациите и на растежа има много значителен ресурс, който ние всеки ден с колегите се борим да бъде наличен за индустрията. 280 милиона през фонда на фондовете. Знаете, че там има много сериозен ресурс, капацитет. 5 финансови посредника управляват 280 милиона, тук говорим за дялови инструменти. Те са там на разположение да подкрепят бизнесите приоритетно, високотехнологичните, по-високо рисковите инициативи за различните цикли на развитието на компаниите. От първоначална концепция, идея и идеен проект до вече развити бизнеси, които растат с бързи темпове. 280 милиона само по чапата на фонда на фондовете през призмата на дяловите инструменти. Българска банка за развитие. Ресурс 64 милиона лева. Фонд за рискови инвестиции. Отново фокуса приоритетно са високите технологии. Плана за възстановяване и устойчивост. Планът е отворен, планът работи. Много се спекулира по тази тема, но искам много ясно да заявя. Планът за възстановяване и устойчивост работи, той е отворен. Имаме първата отворена процедура за технологична модернизация, пак по линия на Министерството на иновациите и на растежа. Благодарение на екипната работа на всички колеги от нашето министерство, само по плана за възстановяване и устойчивост до края на тази година ще успеем да канализираме към бизнеса, към високите технологичните компании общ ресурс от 600 милиона лева само до края на годината под формата на 4 процедури, като от тези 600 милиона лева 3 от 4 процедури са абсолютно релевантни за малки и средни предприятия, които се занимават с научна дейност. 400 милиона от тези 600 милиона по плана са абсолютно насочени към компании в тази сфера. Малки и средни предприятия, микропредприятия, които се занимават с научна дейност. Като допълнение работим на пълни обороти да успеем да канализираме един сериозен ресурс вече и по структурните фондове. Отвъд плана за възстановяване и развитие. От 1 януари 2023, вече от новия програмен период, ние в момента усърдно работим по една програма, която пак е изключително релевантна за научно-изследователната дейност. Говорим за един ресурс от 2 милиарда лева. Програмата се казва научни изследвания, иновации и дигитална трансформация. За да успеят тези 2 милиарда лева да стигнат до българския бизнес, до вас, до фирмите, които се занимават с високи технологии, за да стигнат тези средства до бизнеса и до науката от януари 2023, ние трябва сега да си свършим работата и ние го правим на пълни обороти. Тази програма ще бъде входирана в Брюксел на 23 септември за одобрение. Така че пари има много сериозен ресурс, възползвайте се. Ние сме вашето министерство на мислещите хора, на инженерите, на интелигентните хора, на учените. Така че ние сме с вас рамо до рано. Приветствам всичко това, което правите и нямам търпение да се запознаем в по-голям детайл с различните технологии, които са изложени тук на форума. Благодаря много за
вниманието и за поканата. За нас е удоволствие. Много благодарим за това въведение, изпълнено с заряд и смея да кажа и с обективност от ваша страна. Господин Таков, предполагам, вие ще се съгласите с главната констатация: пари за иновации има